И здравейте, сега ще ви покажа как да играете играта шах. Тази фигура се нарича пешка. И според някои хора тя е една от не чак толкова смела и слаба фигура, но тя е най-смелата фигура. Сега ще ви обясня как се движи пешката. Пешката, първоначалният си ход може да се движи така, през едно поле. Но след като направи един такъв ход, не може още веднъж така, а с по едно квадратче. Интересното при нея е, че тя се движи напред, но взима настрани. Можете с пешка да вземете само настрани. Така. Пешката е най-смелата фигура, защото тя не може да се връща назад. А всички други фигури могат. Това е пешката. Пешките стоят на втора или седма линия от шахматната дъска. Ето така. Надявам се сега да не ви е много скучно, но тази игра е една от древните игри, които се играе. Ето така. Така се позиционира пешките. Сега черните принципно трябва да са тук. Но аз сега така ги направих. Винаги белите са първи на ход. При турнира на партия е важно белите да са от 1 до 2. Защото са записване, нали? Сега ще ви запозная с... да забравя да ви кажа едно нещо. Пешката струва 5 точки. Тази пешка струва... Аз пак 5 точки. Една точка. Пешката струва 1 точка. Така. Сега ще ви запозная с топа. Той при първоначална игра, тук има пешки, както и от другата страна. Ето така. Навсякъде тук има пешки. И първо трябва да си развиете пешките, за да играете топовете. И така нататък. Топовете се движат направо колкото си искате и настрани колкото си искате. Сега ще ви покажа един пример. Например, царицата е тук. Тук има до него още един топ. Но царят е ето тук. Това се нарича свръзка. Какво означава свръзка? Свръзка е когато някоя фигура, топ, офицер, пешка не може да вземе, например, не може да вземе настрани или да се премести, за да се запази, защото открива шах на царя. Царят е безценна фигура и най-важната. Няма как една партия да се проведе без цара. И ето сега той е под свръзка. И затова най-логично в този случай да се вземе. Това не е изгодно за белите. Да, въпреки че взимат царица, която е 9 точки, те взимат топ, който е 5 точки. Това няма никакво значение, но в края на играта, когато се стигне до еншпила, те ще имат 2 топа, а те само един. Това е лошото на тези размери. И затова, примерно, сега ще ви покажа едно нещо. Свързвайте ги с по-слаби фигури. Сега съм я свързал с офицера. Офицерът е 3 точки. И ако вземе дамата, която е длъжна, дамата е длъжна и ние взимаме. И при нашия случай е по-изгодно, защото офицерите не са толкова силни. Така. Преминаваме към конете. Те винаги стоят ето тук. Така. И интересното при тях е, че те могат да прескачат фигури.
те се движат на Г. Ето. А, Б, чакай, така ли беше? А, Б, В, Г. Винаги се движат на Г. Не могат от бял да отидат на бял, а от бял на черно и от черно на бяло. Когато се дава шах от кон, ето например в този случай, и тук има кон, не може да се прикрие шахът. Това е. Сега тук ви обяснявам най-накратко. Сега в другите епизоди ще е по-подробно. Офицерите стоят. Само да се намеря други офицери. Чакайте малко. Те не могат да прескачат полета както коня. Шах от тях може да се покрие. Ето един пример. Например, царят е ето тук. Шах, например, тук има някаква пешка и те дават така и прикриват шах. Така интересното е, че той може да се движи, ако е постави да черно поле, може да се движи само да черно поле. Ако е постави да бяло, само да бяло поле. Конят и офицерът са по 3 точки. Минаваме към дамите. Дамата е една от най-хубавата фигура, защото тя може да се движи напред, настрани и по диагонал. Все едно топ и офицер събрано в едно. Сега ще ви запозная с царя. По-добре е в ендшпила царя да отива напред. Защото назад вижте колко полета владее. 1, 2, 3, 4, 5. А тук вижте колко владее. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 полета. И царя може да се движи само ето така, така, с едно поле напред. И сега ще ви запозная с един специфичен ход. Това е единствения ход в шаха, в който се местят две фигури. Само трябва да подаде дъската за него. След като фигурите са подадени, нормалният, който всички играят е така. След това ти го заплашват, играят така. След това ти се опазиш, но те пак ти го заплашваш. И ето специфичния ход. За този ход нито тупа, нито царя трябва да бъде мърдан. Ето, това е малка рокада. Има и голяма рокада. Чакай само да направя ходовете. Цак, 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 цак. Те също играят така. Цак, цак. И ето така е голямото рокадо. И това беше от този първи епизод на обучението ви на шах. Надявам се епизода да ви хареса и не е скучен. Дайте вашето мнение в коментарите дали епизода, дали поредицата да продължава. Това беше до следващия.